Здравейте, хора! Аз съм Яна. Айде, идвайте, момичета! И днес ще поиграем Clash Royale с така известния The White Ninja 2007. Не забравяйте да пишете долу в коментарите дали ви харесват видеята и не забравяйте да се абонирате и за мен The White Ninja 2007. И Яна още е първа арена, но днес ще й помогна да стане поне втора, което с една победа ще стане. Вау! Това се нарича голямо чудо. Добре, започваме играта. Първо ще пусна... Кой ще пусна? Добре. Опи. Добре, виждате... Вие сами знаете, разсейващо е докато играеш... Разсейващо е докато играеш да говориш и може да забравите да играете, както в случая. Но виждате, отворихме си Crown Chest-а. Ясно е вече, щом сме му взели първа количка. Тези не са тука. Те са за възрастни. Добре, виждате, аз The White Ninja не спирам да се мъча. Мъча се, но още не успявам да победя изцяло. The White Ninja. Нали? Добре. Както виждате, не всичко е лесно. Всъщност, според мен битката се разиграва перфектно. Да, но по принцип може да ни забият. Добре, тия арчери ще свършат работа за количката от дясно. Ние с The White Ninja сме братовчени. Не е важно. Добре, събирам елексир за върховно голямо комбо. Но това комбо май прекалено закъснях. Малко закъснях, нищо. Бих могъл да ми вземат количката и да ми я вземат, няма да е толкова важно, тъй като аз The White Ninja 2007, който е 9-та, който съм 9-та арена аз. Ще му взема и най-вероятно и King Tower. И да! Категорична победа! Плюс 29 купи. И виждате! Втора арена. Стой малко така, да те помъчкоря малко. Ще дам на Яна да си отвори Crown Chest-а и се падне някоя нова карта. Хайде, Яна, чакай. Добре, така. Добре, съвсем скоро новата карта е Witch! Каква хубава карта! Нека да я видим. Ще я сложим на мястото на... не знам, може би на Giant. Не! Или е на пекта? На пекта? Или не е на пекта, че е слабо. Добре, виждате с този дек
Няма да мачкам така, както с лично моя. Аз съм в България 2000, в кланът България 2000, съответно може някога и Яна да дойде. Вижте го кланът ми и я level up. И не пропускайте, ако ви харесва, да влезнете. Добре, сега ще изиграем още една битка. Добре. Добре, за тия гоблини не ми пука кой знае колко, защото... сега вече се притесних малко. Добре, взеха ми кулата. Гоблин армията. Но не, yes! Вижте как ги мачкам. Отрицателна победа за някаква горе-долу 1 минута. Yes! 30 секунди. Даже няма и толкова. Добре, виждате, щастливи сме. Играя и Clash of Clans. И Яна може да си я инсталира скоро. И пускам трета битка да изиграем и това ще бъде последна битка. Очевидно първия ход на... Очевидно следващия ход на Давайте Нинджа е с гиганта. Тук вече ме изнерви. И толкова назад. Давай. Тук Яна ме съветва да не ги слагам толкова назад. Не знам защо. Колкото по-напред, толкова по-добре. Може Не да знам някаква защо. армия. Която ще ти убие гиганта. Каква брутална армия! Мачкай! Трябва ми Witch, бе! Хайде, идвай. Добре. Виждате, взехме доста демидж на кулата му. Щастлив съм, но не. Ужас. Принц, айде. Айде и да приключваме вече. Стига да то се използва правилно скелетон с армията. Артън 2.0. Който и да победи, поздравявам го, силен играч според мен. Но добре, нарочно пуснах този за защита, така че докато Baby Dragon атакува този, да умре, защото стрелите на тауърът ми. Очевидно е бомбър също бомбър. 60 секунди. Трябва да Добре, виждате, според мен доста добре ми се развива играта. Лошо. Толкова добре ли ти се развивала играта? Добре, вече не се чувствам толкова силен. 30 секунди, трябва Вече да не се мачкаме чувствам бързо. силен. Добре, тези определено ни биха. Трябва да биш правата кола. Не. Сета е. Мачкай тази кола. Ама те ще ми вземат тази. 10 Добре. секунди. Мачкай, бързо. Победени сме този път. Нищо. Добре, този признавам беше по-силен от нас, а и ние нямахме и ние, както виждате, нямахме карти като, как да кажа, Fireball. И точно и това ще сложа сега. Ще сложа Fireball на мястото на Witch-а. Защо?
Не е силен, колкото фарма. Добре. Май сгреших, че това ще ни е последна битка. Колко колички има? Я прегледам. О, Добре, супер. какъв Yes. цвят е тази кола? Какъв цвят е тази кола? Този е трето ниво. На английски. Ето сега брои. One. Какво направих? Той ми се смя. А какъв цвят Крайни е тази домати. кола? Това е за Марти. Тя къде ще седи? Тебе ли? Бял. Този ми се смее, аз му пускам, да. Готиния принц, това ми е целта. Вижте как го мачкам. О, сега. О, я. Благодаря. Измихте ли си ръце? Добре, виждате колко добре ми се разви вече играта. Хайде да мием ръцете. След тази победа приключваме просто автоматично, без да искам, натиснах, тъй като съм свикнал да играя. През тунела при малко. Добре, както виждате, съм по-щастлив от моите видеа днес. Да измием ръчичките. Ела. Изправай се. Изправи се. Печката. Добре, супер, и Кинг Тауъра му остана с малко живот. Хаха. Добре, и това нарочно го направих. Малко джайанта, малко ще забави принца. Виждате, играчът ни се предаде и победа тотална. И до скоро! Сори, нещо. Братовчетка ми Яна, не знам какво стана. Това беше всичко. Това беше всичко от нас за днес и свършваме. Секунда само.